Уважаеми съграждани, намираме се на едно от най-красивите места на брега на Дунава. Тук е Патриаршеската базилика от 10 век, а всичко около нас е история. Нашия град е сред тези с най-много археологически обекти в България. Дали обаче някой знае за това? Има ли туристи в Силистра? Мисля, че всички знаем отговора на тези въпроси. Заради 12-годишното бездействие на управляващите в града, всичко тъне в забвение, а нашия град го няма на туристическата карта на България. Това трябва да се промени. Да привлечем посетители от страната и чужбина. Затова ще създадем общински туристически център, който да популяризира туристическия продукт както на държавно, така и на международно равнище. Така ще помогнем за поминъка на хората и на икономиката на града. Подкрепете ни, гласувайте с номер 70 за мен, Александър Сабанов, за кмет на община Силистра. Купуването и продаването на гласове е престъпление.